Когато имах, всички бяха с мене, пълни маси, усмивки до мене. Когато паднах и останах сам, видях кой е човек и кой е срам. Много братя ме продаваха ефтино за пари и приказки зад гърба ми. Аз ги хранех на моята маса. Днес не могат в очите да ме гледат. На здраве за верните хора, дето не ме предадоха. Когато целият свят ме остави, те до мен останаха. А за фалшивите не говоря, животът сам ги наказа. Не стоят и гледат отстрани, как още съм жив и не паднах. Боли най-много от близките, не от враговете на улицата, защото чуждият няма какво да ти вземе, но братът ти взема душата. Научих се да мълча и гледам кой идва само на готово, кой звъни когато имам и кой изчезва, щом стане трудно. Днес масата е по-малка, но до мен са истинските. По-добре двама верни хора, отколкото 100 фалшиви приятели. На здраве за майка и баща, за хората с чест, за тези дето минаха през огъня и пак останаха до мен. А предателите нека слушат тая песен и да ги боли, защото най-лошото наказание е да знаеш какъв човек си бил.